Само преди дни на посещение у нас беше държавния глава на Македония Георги Иванов. След срещата му с президента Росен Плевнелиев, на която беше призован отново да се стигне до подписването на договора за добросъседство между двете страни, Иванов се срещна и с настъпилия в длъжност Румен Радев. Какво ще промени вече подписването на този договор и чии съдби се крият от формалния акт? В студиото са главният редактор на списание България Македония Иван Николов и главният изпълнителен директор на БГНС Любчо Нешков. Добре дошли и на двама ви. Здравейте. Здравейте. Искам много да си говорим за една книга, която знам, че предстои важно събитие за вас, господин Нешков. Първо да започнем с договора за добросъседство с Македония. Защо не може, господин Николов, толкова време и толкова години да бъде подписан той? Само македонците ли се дърпат или ние също? Има един принцип, който ние не можем да прекрачим. Това е идентитета на нашите възрожденци. Всичко друго ние можем да приемем. Но това е пакт, който до известна степен засяга и цялата българска идентичност. Ако ние направо се съгласим без всякакви задръжки, това значи, че ние обслужваме сръбската стратегия за Македония. И няма логика ние безрезервно да подкрепяме Сърбия, по отношение на Македония да искаме тези аргументи да изваждаме, които трябвали да ги... Добре, да какво пише в този договор? Какво е толкова проблемно, че да не искаме какво, да го разпишеме? Нито ние, нито те. В договора аз не знам точно какво трябва да пише и какво пише, но мисълта ми е, че по отношение на нашите добри взаимоотношения, ние трябва не само да се съгласим, ние трябва да сме водещата страна. Ние трябва до известна степен да внушаваме идеите, които са залегнали дълбоко в същността на нашата национална доктрина. Като, например, една от идеите, това, което се иска да подпише македонската идеята, страна? Която ние и до ден днешен, от която не сме се отказали, това е българското възраждане. Българското възраждане започна от Македония. Ние, ако прекрачим тази граница, ние зачеркваме нашето историческо минало и върха на българската нация като духовност. Сега, тук вече могат на чисто дипломатическа основа да се правят някакви маневри. Но на 1 юни беше тук министъра на външните работи Никола Поповски на Македония. Той даде едно интервю за Стандарт. И между другото каза, той е доста интелигентен човек и така добър дипломат според мене. И е добронамерен, но те са се сраснали с тази доктрина, за която фактически тук досието разкрива всичките и тайни. Тази доктрина, че те са някаква нация, която от памти века се съществува и която няма нищо общо с България. Именно заради това няма да се стига сега, до подписването. Когато Никола Поповски беше тук, той казва, когато говорим с съседите, те искат да ни вземат душата. Въпросът е за коя душа става дума. Дали за душата на Гоце Делчев и на Григор Параличев или братя Миладинови, или за душата на тези, които приеха сръбския серум и сръбската доктрина за Македония. Това е простия въпрос, за който ние трябва да намерим някакви допирни точки. И аз смятам, че за да се стигне до някакво подписване, такива книги и както и някои други процеси, които текат там в момента, ще помогнат ние да си избистрим позициите и до известна степен ще настъпи този момент, когато без опасност за България, защото аз смятам, че не че има някаква кой знае каква опасност, но стратегията на Гърция и Сърбия, Македония да ни влиза докато не влезе Сърбия. Така. Защото когато влезе и Сърбия, тя вече запечатва това единство, което още от времето на Стоян Новакович, тази доктрина за македонизма, е разглеждат като опорна точка на сърбизма. Господин Нешков, минаваме към вас, обаче и се връщаме много назад във времето. Аз веднага от миналото ще мина към настоящето и бъдещето. Аз смятам, че договора, с него или без него, нещата ще се променят между България и Македония. А нежеланието да бъде подписван този договор, той обслужва
чужди интереси, но в никакъв случай не се нито на Македония, нито на България. И това трябва да бъде много ясно казано. Съгласен съм с аргументите, които господин Николов изложи, но категорично смятам, че България и Македония нямат интерес от това блокиране и от това да няма необходимите дипломатически отношения между двете страни. Дали договорът ще спъне този процес на добри взаимоотношения, ще кажа категорично не. Категорично не. Защото дали Груевски, дали Заев, дали Борисов или Плевнелиев ще искат или няма да искат да подпишат, това абсолютно не зависи, нищо не зависи от подобряването на отношенията между двете държави. Само ще едно нещо ще ви кажа. 600 хиляди, над 500, 600 хиляди, вече не знам, македонци се посетили България през тази година. И те идват тук, без да са чели проект от договора за приятелство между двете държави. Добре, разбрах ви. Върнете ме още по-назад във времето обаче. Малко след 45-та година, когато Вардарска Македония не бива взета, така да се каже, защото ние сме на хули все пак на тази територия по време на Втората световна война. Какво сме били ние в тази? Ние сме на хули, нали? Окупирали сме. Не сме окупирали. Тя в кавички значи, не казва. Да, така казваха след 9 септември. Значи, така се казва, че сме окупирали. Ами да, аз не мога да кажа, че баща ми ме е окупирал. Нали? Нали? Да. Добре. България е имала влияние над Вардарска Македония, след което ни я взимат и тя попада в пределите на бивша Югославия. Какво се случва тогава обаче, когато и вашия баща живее там малко по-късно по това време? Значи, случва се нещо, терор и жестокост, което е неописуем и което не е виждан в историята на Македония, ако говорим само в тази част на Балканите. Нещо, което не е ставало дори по време на Турската империя. Такова клане и такова обезглавяване на страната. Ще дам веднага, понеже ме върнахте в миналото, аз веднага ще ви кажа към днешна дата новини за това минало. Само преди един месец на границата между Словения и Хърватия бе открит поредния масов гроб в Худа яма от режима на Тито. От самото начало в една пещера бяха открити труповете на 3000 души, циментирани. И част от тях очевидно са се опитвали да се спасат, защото някой е с долактите с бетон, защото още той е бил пресен, както се казва, още не е бил стегнал. Има хора, които имат и бетон в устата си, т.е. с устата си искали да се преборят. И новина от преди 2-3 дни. Според последните данни, само в периода между 44-та и 46-та година, режима на Тито е избил над 200 000 души. Над 200 000 души. Това част от тях обаче са били българи с българско самосъзнание. Всички те останали на територията на Вардарска Македония. Това част от тях. Момент. 200 000 да. Не се само за Македония. Това е за цялата Югославия. Значи, когато ви дадох примера със Словения, това е най-свободната част на сталинистка Югославия. Защото ако имало някъде най-жестока форма на сталинизъм, то е именно точно там. Защото тези цифри са достатъчни, за да покажат същността, смисъла на този режим. А какво се случва в Македония? Македония сама разкрива истината през последните няколко месеца. Отново ще вървим към официалните данни на Държавния архив, които съобщи, че през 63-та година в официален документ на Компартията, която е на власт в Македония, се установява, че в страната има 136 800 досиета при горе-долу около 1 милион население, 1 милион и 100 хиляди по това време. И тук искам да... Защото веднага ще кажете да, но там има и албанци. Много малко са албанците, които са преследвани от режима. Повечето са? Повечето са македонци, които са преследвани. 136 000. Никой не знае точния брой на хората, които са пострадали, които са избити без съд и присъда. Поради какви причини?
Вижте, поради българското им самосъзнание, поради това, че... Вижте, досиетата в Македония съществува до началото на 2000-та година. И противниците на този режим са много ясни. Както и в книгата тук и от досието става ясно, те се определят като ванчовисти, автономисти и срещу Югославия. Сега, Иван Михайлов кой е? Мисля, че не е необходимо да съобщаваме на българската аудитория. Както и автономистите. То е ясно. Но вижте, това, за което ще стане ясно утре по време на премиерата, е важно да се запомнят три неща. Защото и днес пообяснявам, когато чувам безумията за Югославия. Не за обикновения човек Иван Драган Петкан, който е на улицата, а за политици, които твърдат, че са европейци, които някаква стойка на големи познавачи говорят за по-различната Югославия. Ма каква по-различна Югославия? Това е най-жестокия режим, който е съществувал извън сталинистския на територията на Русия след Втората световна война. Нещо повече, той е продължил много дълго. И за да се аргументирам с това си твърдение, ще задам не въпроса, а отговора. По какъв начин се разпадна Югославия? СССР не се разпадна по този начин. Масови гробове, геноцид. И кой сътвори това нещо, колеги, на територията на бивша Югославия? Да не би Карачич, Младич или Милошевич да са се родили 90-та година? Това е цвета на този югославски режим. Това е цвета на компартията. Това са кадрите, които Тито е подготвил 60-те години. Ето това е режима. Тези, които са останали верни, дори... Сега. Не, това е идеологията. Това е същността. А какъв е сталинизма в Югославия? Великосръбския шовинизъм. Това е. Сега, за великосръбския шовинизъм, струваме се в контекста на тази книга, трябва все пак да видим и кой е генезиса. Генезиса е действително великосръбския шовинизъм, но този шовинизъм, чрез тази книга, може да го разглеждаме в контекст нещо, което сме си мислили, не сме го изричали. Че този режим не е със сталинизма, аз смятам, че по отношение на България и на българите в Македония, той може да се сравни само с нацизма. Защото както беше преследването на евреите от нацизма, по същия начин българското население, антибългаризма в Югославия и в Сърбия е една държавна доктрина. Това е държавна идеология. Аз за първи път, когато отидах, то беше преди 30 на години повече даже, и когато почнах да чета тяхните вестници, аз бях ужасен. Нас тук, независимо от всичко, какъв е бил режима, навъзпитаваха и ни внушаваха мир и дружба между народите. Когато отидах там, почнахме от Любляна, Загреб, Белград, вестници четем, насякъде има антибългарски текстове. И това, което сега в книгата, тази книга е заключена, то все пак те са смятали... Досието, там е ако нещо. Ето показваме. Заповядайте какво точно пише. Авторите на цялото това досие, имам предвид поръчителите, не толкова с изпълнителите, са смятали, че това ще остане завинаги недостъпно за широките маси. Сега в края на краищата ние разбираме, че тук има един заговор, който се разкрива именно чрез различните доноси и тяхните поръчители и вдъхновители за ликвидиране на всеки българин. В Македония антибългаризма е идеология, държавна идеология. Всеки, който застанеше за тази идеология, той можеше да получи много добра държавна работа. Той беше в част от елита, управленски, интелектуален, научен и така нататък. Стигнете малко по-далеч обаче. Всичко това, защо да го правите? Просто защото трябва да владее една територия, наречена Македония? Или може би има някаква друга цел, която пък не е изцяло негова? Целта не е... Вижте какво сега. Корените на македонизма не са на Тито.
Ние, ако тръгнем към генезиса, още когато трябва да знаем едно. България не е осмислила по-ранното 70-годишно освобождение на сърби и гърци от турско робство. Те създават своя идеология, своя национална стратегия, лобита по света, дипломация. И когато се освобождава България, те дори възприемат освобождението на България като посегателство върху тяхните национални интереси. Има един факт, който показва до каква степен, защото стратегията за македонизма и за удалечаване на българите от Македония, от българския корен, тя си е законспирирана, никой не я знае. И, например, защо да е законспирирана? Не влизайте в такива конспирации. Направете така, че ние да я разберем. Аз казвам, че малко това е държавна доктрина, която е достояние само на хората, които управляват държавата. Защо само Сърбия обаче да го прави? Защо само? Ето, сега аз ще ви кажа един прост пример. От 24 до 29 септември 1880 година новопостъпилият български княз Александър Батенберг решава да отиде на първото си задгранично пътуване в Белград, за да търси помощ за освобождаването на Македония. Придружава го и Константин Стоилов, и Константин Стоилов в дневника си пише: ние бяхме поразени. Те искат да са най-напред да се споразумеем за сфери на влияние в Македония. И тогава. Ние не знаем, че те имат такава стратегия от 1844 година. Така че от тук корена е много дълбок. Много по-дълбок. Когато се разглеждат само последния исторически пласт, ние не можем да стигнем до истината. Не можем да разберем, да. Всъщност това да. Са планове, които поколение наред и дипломацията им явно е работила така години е. Наред. Както казват, между другото, че се случва във Великобритания с Брекзита, но това е съвсем друга епоха. Не, е... Така че да. Нека да, по-друг. Да не отиваме. Но аз предлагам да се върнем към, към по-близкото минало и към това, което е нормално и необходимо да се случи между Македония и България, защото времената са, ще използвам едно клише, много динамични и през последните 25-30 години ние може да кажем, че се провалихме в известна степен в външно-политически план, специално в региона, където трябва да търсим позиции, където трябва да имаме влияние. Това, което е необходимо за България към днешна дата, е да осмисли своето място и своите позиции и своите интереси. А нейните интереси са да има близки взаимоотношения с най-младата държава в региона, защото в противен случай не само за Македония, а и за България перспективата ще бъде много по-малка, много по-стеснена и в економически и в политически план. Как това... поддържаш близки отношения с държава, за която господин Николов вече спомена? Се опитва да си препише историята не, си, която значи, има претенции към да признаем македонско малцинство в България. Извинявам се, само искам да кажа, да направим едно малко уточнение, за да не влизаме в сербския филм. Да, защото... не трябва. Не, в никакъв случай. Това означава да коментирам деградирали типове като Миленко. Мисъл, това е изцяло и 100% сърбския модел. Кой не иска? Може да не иска Заев, може да не иска Киро Григоров или Груевски, но това не е Македония. Разберете това нещо. Разберете го това нещо. Значи, както и някой си, който е бил тук на власт 5 години, не е ходил в Македония. Ама някой нали трябва да си сложи подписа под тия споразумения? Не, изслушайте ме, това не е 9 септември. Значи, моята съдба не може да зависи от волята на един човек, било той президент или премьер. Значи, как да не може? Вие идвате за виза да живеете, да станете български граждани. Нали? Държавата трябва да има политика, при която да ви позволи бързо да ви даде виза и така нататък. Да, окей. Нали? Това е модела, който се внушава. И какво се прави с този модел? Конфронтираме се и се занимаваме с чалга политика и конфронтираме двете страни и не даваме никакъв въздух на обикновения човек. Искам дебело да подчертая, че Груевски или Киро Григоров или да не се връщам това не е Македония. Разберете го това нещо. Както и в България не е Динко. Това са огледални образи. Разбирате ли? Значи ние трябва да дадем, да отпушиме тези взаимоотношения. Да не влизаме в този филм и на север от Скопие. И как дайте пример? Какво да направим? Значи какво трябва да направим? Първо и основно не трябва да обслужваме
пропагандата между двете страни. И политическа, и икономическа. Това е първо и основно. И оставим хората да си общуват. Вижте, в България през последните години, кое е най-модерно и кое се смята за голям успех? Строителството. На какво? На магистрали. Тази теза наведнъж ще я застъпвали тук в предаването, че магистрала в Македония няма. Аз като тръгна за Скопие, извинявам се, като пристигна. Не, не, изчакайте само секунда. Не, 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 чакайте сега. Ние се фукаме, че сме построили магистрала до Турция, че ще пиеме кафето в Солун. Ами аз като потегля за Скопие, аз забравям кога съм тръгнал. И това не зависи от волята на Груевски. Но пак е политическа воля, нали? Парите няма ние ами да дадем. Ами да, т.е. проблема е двустранен. Проблема е двустранен. В момента правиме всичко възможно и сигурно 38 пъти ще откриеме магистралата до Сливница. Но тук имаме 50 км и не го правим. Не го правим, разбирате ли? Разбирам. Това е един синдром. Това е един синдром. Значи аз преди 3 месеца чувствах се страшно унижен. Страшно. Въобще почувствах се наранен и моето достоинство. Когато прочетох един виш български политик да се хвали пред сръбско издание как се катерил на покрива, те обръщал антената, те купувал банани, извинявам се, примитивизъм от виша степен. Значи един човек, когато не си знае, не си познава миналото, не си защитава интересите, той няма как да разреши елементарните въпроси. Трябва да уточним обаче, кой политик имате предвид, премиера? Кой беше дал това интервю? Припомнете се на мен и на зрителите. Значи нали? Няма да припомням. Този човек премиера се казва Бойко Борисов. Нали? Да. Значи, вие не може 2017 година да твърдите, че сте се катерили на покрива да обръщате антената. И защото не може, ако е факт. Ма, моля ви се, значи, да си го признаеш. Значи, вижте сега, ние не се намираме... Да, говорим за книгата. Да, ние не се намираме в кръчмата. Тук става за двустранни отношения и те са много важни. Ние са доста обтегнати, което също е факт. Да. Аз смятам да се върнем към книгата. Връщаме се, имам още мъничко време. Колко така, че... време има да... Около 3 минутки. Сега, от тази книга, всеки, който я развисти и прочете, ще види три направление, по които е обвиняван Темел Конешков. И от което ще направи изводи. Къде в края на краищата управляващите тогава в Македония и Югославия, разбира се, ги стяга чепика. Първо, което се набива на очите, е сблъсъка на масово българско самосъзнание там. Тези хора го признават чрез доносите към срещу Темел Конешков. Второто, Любчо го каза, че това е образа на Иван Михайлов. Много интересно е, че Иван Михайлов получава някаква митологична така обагреност и даже в едно от донесенията, един от документите тук от 10 ноември 59-та година, донос срещу Темел Конешков и срещу това, че в Прилепско има една много стройно действаща нелегална организация на ВМРО. И там са поместени две народни песни. Те не са народни, това е някакъв градски фолклор, в който се говори как Иван Михайлов ще дойде, ще освободи Македония, ще застане начело, ще освободи от Сърбия, от Югославия. Защото едно от обвиненията на всички, които лежаха в затвора, беше, че те воюват за самостоятелна Македония, а не повторно да бъде включена тя в Югославия. Второ, че са за ВМРО на Иван Михайлов. Темел Конешков го обвиняват в едно донесение от 1 април 1954 година, че той защитава идеите на Методи Шатеров Шарло, който е против Тито, против връщането на Македония в Югославия и Македония да бъде заедно с България. Не казва присъединена, заедно с България. Така че това е тогава някакво смъртно обвинение за това, че той мисли, че Македония може да има добри отношения с България. И стигаме пак сега и до договора и т.н. Няма нищо общо, тук съм съгласен с Любчо, че ние когато подписваме някакъв договор, ние трябва да мислим повече за нашите
братя и сестри там, а не за върхушката, която управлява. Но сблъсъка е там, между върхушка. Когато на 22 февруари 1999 година дойде тук голямата делегация с Любчо Георгиевски, най-малко 10 човека от Македония ми се обадиха и ми казаха: подпишете за езика, трябва да се отпушат отношенията. Така че тук нещата имат и емоционално, имат и политическо изражение, но нашата грижа наистина е нашите братя и сестри, т.е. нашите роднини там, да могат да имат добри истински контакти с българите, с тяхните братя и сестри в България. А не да са ограничавани само от различни течения. Абсолютно вярно. Сега, другото, което е, според мен, е и чисто инфраструктурна, ние единствено, което трябва да действа България, коридор номер 8. А той срещу коридор 8 и сърби, и Гърция саботират със всички средства. През 2002 година блокираха всички възможности за изграждането на този коридор и тогава се изгради магистралата Вие Игнасия в Гърция. Защото те в Гърция го наричат анти-Игнасия, този коридор. Защото единствено с коридор 8, който е магистрала, ЖП линия и нефтопровод и газопровод, той насвързва и наобвързва икономически с Македония. Все неща, от които ни пазят далече. Финал, кога е премиерата? Утре вечер от 18 часа. Къде? Могат да дадат всички, които искат. Бившата телефонна палата, или както сега е известно, Артхола, центъра на София, 18 часа. Много ви благодаря. Интересен разговор и съм сигурна, че книгата е изключително ценна и ще даде още повече яснота за тези неща, които вие сякаш сте забравили и простили и искате да се гледа напред. Поздравления за което. Такъв беше и баща ми. Браво. Благодаря ви за този разговор. Тези теми избрахме за вас. До скоро.